Здравейте хора, аз съм Кристофър. Съжалявам, ако сте ме чули лошо. Аз съм Кристо Беги. Вече не съм нито Дракула, нито Кристо. Аз вече това последното, което избирам и завинаги, обаче завинаги го избирам. Тоест завинаги така се казвам в YouTube и аз така се казвам Кристо. Ако някой не иска в приятел, може да снима с мен на Майнкрафт, ще си изтегля други игри, може да намеря от него. Ако искате да играем някакви ваши игри, т.е. някой, например, пише в коментарите, пише играем и две точки, играта и името на играта, и аз може да се изтегля да играем, но запомнете, че компютъра ми е малко слаб и ще трябва да такова, само игрите, които ми стават, и ако ми забиват, много да ги изгреят, но в момента играем с Subway Surfer, но нищо. Това няма да бъде играта, а ще ви питам въпроси и отговори. Ако се чудите, няма просто така, мързима. Така, първия, бърках. Пишете, ако гледате моите видеота, пишете отдолу коментари и чуете дали да почвам проекцията. Въпроси и отговори ще снимам на различни игри. Има питате в коментарите, аз ви отговарям по клиповете си и ето просто е така. Някой може в Майнкрафт да се бива, не знам. Просто пишете въпроси някакви в коментари, които са мои, но да не са лични, защото личните въпроси просто не ми допадат. Всеки някакви въпрос, например, като аз не знам, вие ще измислите, ама както казвам, без лични. Без някакви тъпи въпроси и умни въпроси. Умни. Може и тъпички, ама не толкова много. Да може поне аз да ги разбирам. И пишете в коментарите, може следващия клип да изкажем. Чао!